Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в Централния стратегически клуб за анализи и свободна зона с мен Георги Коритаров. В условията на демокрация, при това на много по-високо качество, отколкото сме свикнали да възприемаме демократичния модел от 20 век, сега 21-то столетие преди всичко е ново технологично равнище на комуникациите, ново равнище за разбиране на социални и политически отношения. Ако щете, дори ново качество на равнището за възприемане на ресурса на гражданството, когато трябва да се отстояват и реализират едни или други политики. Само един пример за добро или за лошо. Президентските избори в България ще бъдат в един и същи ден с насрочен референдум, иницииран през гражданска инициатива. Това за референдумите като проява на пряка демокрация е нещо само по себе си интересно, но то веднага се натъкна и на един друг пример, дошъл от британския референдум за членството на Великобритания в Европейския съюз, където гражданите на Великобритания се оказа, че с 1 милион повече сред тях са тези, които определиха посоката на тази държава вън от Европейския съюз. Това означава, че когато говорим за гражданско общество и обществен натиск, проблемът, особено в съвременните условия на глобализация, изглежда много по-сложен и по някакъв начин по-непредсказуем, отколкото в предишни периоди. Какво и как би могло да се търси и постига с обществен натиск в страна като България? Страна без толкова ярки и устойчиви традиции в динамиката на гражданското общество и постигането на резултати. И все пак страна, която даде свои признаци за това, че в определени критични ситуации тъкмо гражданите могат да играят доста сериозна роля. Какво постига общественият натиск в България? Тази тема ще бъде предмет на разговора ми с моя гост тази вечер. Това е съпредседателя на движение Обществен натиск Димитрин Вичев. След секунди започваме. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, господин Коритаров. Какво е основното предназначение на движение Обществен натиск? Основното предназначение на всяка гражданска организация, на всяко гражданско сдружение е, обединявайки интересите по определен признак на група граждани, да бъде трансмисия между гражданското общество и избранниците на гражданското общество, които са представителите в държавната, общинската власт или назначени от нея в съответните институции. Много често, така е в съвременния демократичен свят, се изгубва връзката между власт имащите и между гражданите. В една диктатура тя не е необходима, защото имаме диктатор, имаме еднопосочно въздействие от диктатора към неговите поданици. Точно така. Докато в демокрациите, то движението трябва да бъде двупосочно. И точно тази е ролята на гражданските сдружения. Било те екологични, било те на някакъв професионален признак, асоциации или други, или такива, каквото е да речеме нашето движение Обществен натиск, което е за решаване на въпроси в обществена полза. Или те наречените обществено-политически въпроси, свързани с правата на гражданите, свързани с законността. И по този начин това сдружение и такъв тип сдружение се опитват да, първо, да сигнализират органите на властта, да събират, второ, информация за неща, за които са подучули
под формата на питания, искане на документи. На трето място да сигнализират съответно органите държавни и съдебни за съответни престъпления. На четвърто място да контролират изпълнението на нещата. Тогава, когато това не се случва, тогава сдруженията са призвани вече да определят определен натиск. Този натиск, обществен, може да стане в синхрон с медийния натиск. Защото част от ролята на журналистиката е също да бъде един сензор, да усеща проблемите и, използвайки каналите медийните, отново да сигнализира или директно да упражни медиен натиск. Когато гражданското общество, медийната общност, когато експертите по определен въпрос също сигнализират и поставят въпросите и заедно се обединят, това е вече обществения натиск. И той резонира по един или друг начин в властимащите. И сега тук е вече големия въпрос. Аз дадох, така да се каже, системата как би действала в една демократична държава. И веднага става въпроса, ами България как е? И когато си отговорим на този въпрос, че не са добре нещата и не са точно така, то отговор е, а ние дали сме достатъчно демократична държава? Това е въпрос, който не би могъл да получи еднозначен отговор, но преди да го поставим в фокуса на внимание, да се върнем към вашето описание, модела и предназначението на движение обществен натиск. И въобще на такъв тип сдружение. Такъв тип сдружение, но конкретно през това сдружение. Доколко можем да го изградим в представите си като един неформален граждански аналог на институцията омбудсман. Само че за разлика от омбудсмана, който е конституционно регламентирана институция, в случая говорим за сдружение от граждански тип, което като колективно тяло изпълнява сходни функции. До известна степен може да се направи такъв паралел и това е до толкова, доколкото граждански групи се обръщат към нас със своите проблеми и искат от нас, очакват от нас определена помощ, било юридическа, било медийна, за да им помогнем да решим техния въпрос, индивидуален. До тук става така припокриване и с омбудсманите като институция, защото не бива да се фокусираме само върху националния омбудсман, такива ги има и по общини. Да, те са като схема, система. Точно така. От друга страна, обаче, ние като гражданско движение имаме възможност пряко да упражниме натиск върху директно правителството, върху парламента, за да реши въпроси, които са от силен обществен интерес. При това въпроси, които засягат както социални проблеми, така и икономически, политически, вътрешно-политически и външно-политически. Точно така. А това е вече над сферата на омбудсмана, който има много по-ограничени правомощия. Ние нямаме никакви ограничения. Сега съвсем е друг въпрос, че партийната класа, партиите, аз не ги искам да ги наричам и класа, но цялата партийна система в България е в основата на изродения модел на демокрация. Опитва се да се налага в общественото съзнание, че виждате ли, политиката е само зона, която е в компетентността на политическите партии. Твърде често премиера Борисов говори за това. Даже наскоро си спомням, казва, тогава да ги затвориме партиите, след като ще могат и граждани да издигат кандидати за президент. Кой ще ги контролира тогава или ще носи отговорност, задава този въпрос. Тук се забравя, че в основата на държавността, в основата на демокрацията стоят интересите на гражданството.
интересите на народа, както е в един по-широк аспект. Поради тази причина, нашето разбиране и на движение обществен натиск е, че ние като граждани сме отговорни и задължени да се занимаваме с политически въпроси, вътрешни и външни. Да речеме, закон за борба с тероризма. Ние сме длъжни да видим какво се крие примерно под този закон. Как ще стане? Има ли опасност за нарушаване на гражданските права? Или, да речеме, за нашата национална сигурност, външна. Каква е ролята на България като съюзник в Европейския съюз и НАТО? Достоен член ли е? Сигурен член ли е? Защото от този на пръв поглед така отдалечен въпрос много често се казва, това гражданите нас не ни интересува. Не, напротив, нас ни интересува. Защото ако България е един дестабилизиращ, несигурен член, който търси някакви форми, начини да бъде в тези съюзи, обаче така някакси с единия крак, а с другия крак да прекрачва към други страни, като Русия. Това създава предпоставка за много сериозно вътрешно разделение в обществото. И оттам нататъка създава несигурност и непредсказуемост на външната и вътрешната политика. Най-важното за едно правителство, за една държава и за нацията като цяло е да има предсказуемост, да знае какво ще се случи до година, след 5 години, след 10 години, да има национални цели, да има стратегия, да има план, как ще се движи нашето общество. И тук е ролята на гражданското общество да показва недъзите, да натиска тези, които са на власт, да ги променят. Ако не ги променят доброволно, то да използва всичките форми на натиска. Уличен натиск, протести, стачки, докато се стигне и до гражданско неподчинение, както вече трети месец нашето движение обществен натиск провежда една кампания, наречена кампания за гражданско неподчинение. Не финансирам крадци. И ако желаете, ще ви обясня защо се стига вече и до гражданско неподчинение при един такъв наглед обикновен случай. Защото то ще има и в бъдеще. Билетчето ли имате предвид за градския транспорт? Точно така. Билетчето. И за да стане ясно на зрителите как се развива въпроса и как действа едно сдружение. Когато разбрахме от сигнали, от медиите, обикновено винаги оттам идват първоначалните сигнали, че има такива намерения да се увеличи цената, ние веднага направихме среща с наши експерти, с които поговорихме и насочихме внимание. Изключително бързо обаче общината от едно предложение, което излиза от Центъра за градска мобилност, веднага го вкараха в Общинския съвет и в рамките на 2 седмици приеха това решение. Като гражданско сдружение веднага реагирахме. Написахме писмо до кмет, написахме до председател на Общински съвет, направихме срещи. Защото се оказа, че това решение не е икономически обосновано. И никой не твърди това. Даже кмета, който е и заместник председател на партия ГЕРБ, казва ми, това е политическо решение. И точка. Тоест, един въпрос, който засяга пряко финансите на хората, на гражданите, прави проблем политически. И се взема политическо решение, което значи не ни интересуват никакви други интереси икономически. След като сме решили така ще бъде. И поради тази причина, ето започна серия от акции. Акции, с които запознахме гражданството. Това са предупредителни акции под кампания "Не финансирам крадци". Направихме срещи с общински съветници, комисии. Тоест, ние си вървиме по абсолютно легалния път, който е регламентиран в нашия устав и в закона. Няма ли да ви опрекнат, че подтиквате към така една особено елементарна дейност на гратисчийство? Защото ето имаше случаи неотдавна. Жена контрольорка изхвърля пътничка, става скандал. Кой да ни обвини? Могат да ни обвинят само онези, които търсят извинение
за техните изключително непопулярни и бих ги нарекал спокойно престъпни вземания на решения. Това, което става с тези гратищи, както са известни, под ваша егида ли става? Вие ли ги стимулирате да не пътуват с билет? Под егида, в кавички, на движение обществен натиск, гратищи в София няма. Но има вече над 1000 граждани, които са организирани и участват в тази кампания за гражданско неподчинение, не финансирам кръци. Как точно става това? Тези хора, след като направихме 8 акции в градския транспорт на София, раздавахме едни стикери такива, даже аз мисля, че си нося. Ето този, ето, вижте го. Това е те наречената фандъчка от 1,60, изобразено с лика на кмета и отзад кампания гражданско неподчинение. Отидохме в комисиите, казахме на всички, че правят изключително грешно решение и поискахме господин Коритаров да се прегласува, наново да се гласува, да изпратиме наши експерти. Те ни отказаха. След като стана това нещо, от 1 юни Движение обществен натиск обяви официално, че започва кампания за гражданско неподчинение. Какво става? Направихме едни удостоверения, с които всеки един български гражданин, разбира се, живеещи в столицата в момента, може да се включи в това, дава своите данни, за да се знае, че не сме ги вземали от телефонен указател. Ние сме и движение, което е администратор на лични данни. И на тези хора ние, Движение обществен натиск, им даваме удостоверение, че те участват в кампанията абсолютно съзнателно и организирано. И се качват и пътуват протестно в градския транспорт. Протестно значи без билет. Протестно значи с удостоверение, с което доказват, че те пътуват протестно, отказвайки да купят билет. Те могат да си купят билет, но отказват да го направят. По този начин ние имаме около 1400 човека. Вече кампанията тече в интернет. Записванията стават все повече и повече. И вероятно до есента няколко хиляди човека в София ще получат това удостоверение. Само че поемате особена отговорност от конфликти с органите за контрол. Да, на всички наши участници в кампанията им казваме, че при такава среща в никакъв с контрольори да не влизат в конфликт, да отказват да плащат абсолютно незаконната глоба от 40 лева, а ако им направят акт, да напишат отдолу, че са показали своето удостоверение. Номер еди кой си, защото този номер е записан в Центъра за градска мобилност и в общината. Те са предупредени, те знаят за всеки един човек. Той е легитимно представен като протест. Това не го разбирам. Общината знае. Обаче в същото време да допуснем, че 500 000 души се запишат. Да. И започне едно безплатно возене по градски транспорт. Точно така. Точно така. Какво ще стане? Общината трябва отново да върне това свое решение на обсъждане и прегласуване. Тъй като господин Коритаров, може би стана твърде досадно и да приключим тази тема, но ние казахме така. Ако с увеличението на цената на 1,50 се увеличи качеството на услугата, ако да речеме то е за време, важи за час и половина, за няколко превозни средства, смениш метро с тролей, с автобус в рамките на този час и половина, ние нямаме нищо против. Има толкова съвременни неща. Имаме смартфон. С изпращане на СМС плащаме синя и зелена зона. Какъв е проблема да се таксува така в общината? И най-главният въпрос е, този протест е защото благодарение на наши сигнали ние доказваме огромни злоупотреби в Центъра за градска мобилност и в другите общински дружества в София. Това са спирките, която струва де-факто около 1000 лева, а те не ги пробутват за около 4000 лева. Това за апаратите, които са за паркиране на колите, дали са си платили. Има данни за 500, те са за 2000 лева. Това са безумни неща, ужасяващи. Добре, нещо важно. Ето това е ролята на Движение обществен натиск. Организация, примерно, условно може би, издавате удостоверение на тези хора. Техните данни са в Центъра за градска мобилност. Точно така и те знаят, че са съзнателно протестират, а не градищи. Така. И се срещат с контрольор. Да.
Имате ли обратна информация? Центъра за градска мобилност или общината дали ли са указания в такива ситуации на контрольорите да не се търсят глоби, да не се налагат актове? Да, имаме такава информация. Те не са им дали. Какво не са им дали? Не са дали указания на контрольорите да не правят актове на такива хора, които участват в протеста. Тогава? Ами в момента съдиме Център за градска мобилност. Има ли хора от протеста, които са потърпевши вече при сблъсък с Има няколко акта, които нашите юристи на Движение обществен натиск помагат на участниците, на които са им съставили такива актове, и ние ги вкарваме в съда и те падат. Тъй като цялата тази наредба е незаконна. Има си член 90 в административно-процесуалния кодекс, в който се казва, че когато един поднормативен акт на държавен или общински орган е атакуван в съда, то той спира неговото действие. А в административния съд в София има подадени жалби и в момента не тече тази наредба за увеличаване на тарифите е незаконна. Така че само на това основание всички актове спадат. Това е. Това е формата. Това може да направи гражданското общество. Въпреки нашите акции, че изпращат полицаи. Изпращат ги срещу нас директно в метрото, да ни допускат. Направихме акция през месец юли в началото. Бяха изправили около 20 полицаи, след като открито показахме как се влиза в метрото. Без да се плаща, без карти и така нататък. Това е гражданско неподчинение. Това значи, че ние не се подчиняваме на тези правила. И го правиме, защото сме принудени. Защото вашия въпрос беше, има ли ефективност от гражданския или обществения натиск? Да. Когато се изчерпват всички възможности, а ние ги изчерпахме. Ние ги изчерпахме. Поискахме документи, поискахме официални данни за обществените поръчки в Центъра за градска мобилност. Колко от хората знаят, че цялото ръководство почти на Центъра за градска мобилност е било от бивши уволнени от ДАИ? А се оказа, че ДАИ, Държавна автомобилна инспекция в България, е едно от центровете развъдник на корупция в България. И уволнени преди 3 години намират си място в Центъра за градска мобилност. Ами практиките, които са на едното место, се прехвърлят на друго. Така че, ето това са нещата, по които работи едно движение, едно сдружение гражданско в обществена полза. И такива имаме много други акции. По този начин. Сега бихме искали да бъдат много резултатни. А сега специално това, тъй като то е много пряко засягащо материален интерес. Има ли някакъв компромисен вариант, например, организирани през определен период време дискусии между вас като неправителствено сдружение и общината с цел този диалог да бъде умекотител, така да се каже, между едно напрежение, което може наистина много да ескалира. Защото ако станат много хората, които не плащат и казват ние протестираме, общината ще се види застрашена финансово от това нещо, ще бъде изправена пред два избора. Или да се върне на старото положение, или да влезе във форма на диалог. Сега аз съм говорил тук с Прошко Прошков, който е един от хората, подкрепили идеята за цена 1,60 лв. И сега, без да бъда специалист по транспорт и транспортна инфраструктура, но логиката на неговото говорене звучеше много убедително. От гледна точка на това, че става дума за една по-дългосрочна инвестиция с идея за подобряване на транспорта. Значи това е лъжа, която ви е казал Прошко Прошков. Защото, може би не обърнахте внимание, но пак ще повторя. Ние като движение ходихме в комисиите, които са отговорни за това. Казах се, да, и те са ви казали, че е политическо решение. Ами да, те не искат въобще да дискутират. За какъв медиатор? Нали са общински съветници? Направихме и лични контакти с общински съветници. Те казват, не можем да се справяме с общинските съветници от ГЕРБ, подкрепени от СДС. Защото те са пък на господин Лукарски.
Ние пък доказваме, че фирмата на господин Лукарски е в конфликт на интереси и се получава всеки месец суми от Центъра за градска мобилност. СДВР, което изпраща полиция, е също в конфликт на интереси, защото Центъра за градска мобилност от нашите билети му плаща по 1 800 000 на година. Да пази контрольорите, да пази тези, които слагат скоби на автомобилите. Ние си плащаме. Заради това, с кого да преговаряме? За какво да преговаряме? Да. Каква дискусия? След като съветници, които са от други партии, идват при нас, ние да им помогнем, т.е. няма никакъв диалог. И това е изключително страшно. Даже стигнаха до там, че ние направихме. Поискахме да видим, попадна ни при нас едно писмо, жалба на контрольорите от Центъра за градска мобилност, че са изложени на напрежение и че не могат да работят с тези ниски заплати. Там са ужасяващи условията. И с дрехи и така нататък. И ние отидахме, направихме среща с тях. Вярно ли е за такова писмо? Те са го изпратили до омбудсмана и така нататък. И те казаха вярно не. И след като направихме тази среща, те също поискаха помощ от нас, от гражданското движение, за да окажеме натиск върху ръководството на Центъра за градска мобилност, да им обърнем внимание. И ние направихме с писмо и казахме, ние сме съгласни да бъдем медиатор между контрольорите и вас, защото не могат хора с по 450 лева да стоят на тези заплати. И никакъв отговор отново. Ето, така работят. Напук. И това е позиция, която, за съжаление, управата през последните години на ГЕРБ показа силово. Ние сме вземали изборите. За тях битката е изборите. След като се вземе изборите, от тук нататък всички останали нямат никакво значение. Опозиционни партии, гражданско движение, който иска да се срещне с нас на изборите. Това е тяхната логика. Логиката на политически пехливан лък. Това е борческото начало. Аз съм силен, вземал съм си изборите, от тук нататък вие не ми трябва. Има една рискова така картина във всичко това, защото това протестно действие, превърнато в един от основните символи, основните центрове разпознавателни за вашата дейност, някак си е в сферата на очакванията от към крайно социално слаби, крайно ляви. Сега, единственото неудобство от лев и лев и 60 е в това, че няма такава монета. Нали? Това не е нещо, което може да се сега ще приготвим едно писмо до БНБ като разпознавателни с предложение да вземат монетния двор по 1,60 да вземе да пусне монети. Няма никакъв проблем, дори ако трябва и закона да се смени. Има ли реформаторска стратегия, искам да кажа нещо, което да от този протест да дава перспектива за разгръщане на много по-качествена гражданска енергия? Защото това само по себе си не го оспорвам, ваше право е, но ми се струва елементарно. Не е елементарно, господин Коретаров. Това е от изключително дясна позиция. Защото все пак всяко гражданско движение, въпреки че е надпартийно, все пак има определен пристрастие. Повечето от хората, които членуват в движение обществен натиск, вярват в силата на правото, в силата на предприемаческия дух и по този начин те биха могли да бъдат определени по-скоро като десни. Но вижте, основният въпрос тук е краденето. Този протест е срещу крадците. Той за това се казва. Не финансирам крадци. Вие знаете ли, че Центъра за градска мобилност е вземал кредит от 80 милиона? Не. Откъде да знам? Никой не знае. Вие знаете ли, че 3 години не публикуват своите данни? Няма откъде, защото по закон трябва да са в търговския регистър, но те отказват да ги дадат. И най-вече знаете ли, че госпожа Фандъкова, откакто Бойко Борисов стана кмет, всяка година недофинансира, откакто стана кмет на Столична община преди 9 години. Тогава, да. Всяка година Столична община недофинансира от картите, които продава на Центъра за градска мобилност, около 20 милиона на година. А откъде отиват те? Дефицит. Става дефицит и за 9 години са се натрупали. Общината дължи на собственото си дружество 180 милиона и са ги накарали да вземат заем.
И то от други банки, не от общински. И това увеличение от 1,60 не е заради друго, за да не може тези 20 милиона да ги дава на година общината и да остане този дълг от 180 милиона в пасивите на ЦГН. Тук ще направим една пауза за реклами. Осмислете това, което чухте и продължаваме.